В началото на юли Xiaomi представи в България три нови смартфона Poco наведнъж, като един от най-интересните, макар и не най-високо позициониран, е Poco X3 Pro. Това е устройство, което със сигурност ще допадне на широк кръг потребители, защото може да няма топ характеристики във всяко отношение, но идва с много солидна заявка да бъде едно от най-сполучливите устройства за около 450 лева. Дали Poco X3 Pro е подходящ избор и за вас, ще се опитам да ви помогна с отговора на този въпрос в следващите минути. чипсетът. Това е може би най-важното за този смартфон на Xiaomi, който е първият обявен модел в света изобщо с Snapdragon 860. Това е най-мощният 4G чипсет на Qualcomm за 2021 година, като представлява леко подобрена версия на премиум платформата Snapdragon 855 от 2019 година. Тоест имаме чипсет от флагман ниво, макар и от преди година и половина. Дали това е добре? Имайки предвид цената на телефона, бих казал, че решението е отлично и дава възможност на по-широк кръг потребители да получат висока производителност срещу далеч по-скромна сума. Snapdragon 860 е произведен по 7 нанометров процес и включва 8 ядрен процесор, при който най-мощното ядро работи на 2,96 ГГц. Компания му прави графичният чип Adreno 640, допълнен тук от 6 или 8 ГБ LPDDR4X RAM и 128 или 256 ГБ бърза UFS 3.1 памет, каквато Xiaomi използва и при топ модела си Mi 11. Бих казал, че ако изключим липсата на 5G модем, което все пак може да е сериозен минус за някои потребители, този чипсет и цялостната конфигурация са отлични не само за гладката работа на апарата днес, но и за дълго време напред. В тази ценова категория със сигурност получавате един от най-напомпаните пакети в хардуерно отношение. Добрата новина е, че тук има и microSD слот, с който можете да добавите още до 1 терабайт памет, макар че точно тези карти са доста скъпи. Продължавам с дисплея, който има и плюсове, и минуси. Минусът е, че Поко използва LCD панел за екрана на X3 Pro и това със сигурност е по-малко предпочитаното решение пред AMOLED альтернативата. Цветовете не са толкова ярки, черното не е толкова наситено черно, а максималната яркост е 450 нита в ръчен режим или около 550 нита в автоматичен, което е приемливо, но по-скоро в ниския регистр и при пряка слънчева светлина картинката може да не е достатъчно ясно видима. Няма и Always On Display, което за мен е дребна, но пък ценна екстра. Добрата новина е, че все пак не става дума за нискокачествен LCD панел, а и тук има някои важни предимства. Poco X3 Pro разполага с голям 6,67 инчов дисплей с Full HD Plus резолюция и висока гъстота на пикселите от 396 PPI, защитно стъкло Gorilla Glass 6, както и 120 Hz опреснителна частота и 240 Hz частота на дискретизация при докосване. Последните два показатели означават, че движенията по екрана на смартфона са по-бързи и без размазвания, а докосванията се отчитат много по-бързо и цялостно устройството се усеща по-пъргаво. В настройките има две опции за опреснителната частота стандартна 60 Hz и 120 Hz, която е адаптивна и би трябвало да се напасва спрямо съдържанието и така да пести батерия. Като цяло бих казал, че дисплеят е от тези неща, които или ще харесате, или ще отпишете директно заради LCD панела. Ако обаче сте окей okay с последното, бих казал, че ще останете доволни от бързите реакции и цялостната гледка, която представя екрана. Продължавам с камерата на Poco X3 Pro, която е с цели 4 обектива. Основната камера тук е 48 мегапикселов сензор с размер на пикселите 0,8 или 1,6 микрометра при обединяване на 4 пиксела в един. Блендата е f1.79. Втората камера е 8 мегапикселова с ултраширок обхват от 119 градуса, третата е 2 мегапикселов дълбочинен сензор, а четвъртата е 2 мегапикселова макрокамера за снимки от 4 см разстояние до обекта. Излишно е да споменавам, че последните две камери почти не съм използвал. Разбира се, в категорията около 450 лева камерафоните не постигат най-блестящите резултати, така че не подходих с кой знае какви очаквания към Poco X3 Pro. Въпреки това успях да постигна някои приятни кадри, които виждате в момента. Всъщност Poco X3 Pro ми се струва като крачка назад от модела Poco X3 NFC, който имаше 64 мегапикселова камера с по-голям сензор, а също и с по-висока резолюция на ултрашироката камера. Така или иначе, мисля, че за снимки и видео това устройство се представя съвсем прилично и адекватно за ценовата си категория. Освен това, при новия модел чипсетът позволява добавянето на някои софтуерни екстри с нови режими, които при предходния модел не са били възможни заради по-слабата конфигурация. Такива са дуал видео за запис с основната и предната камера едновременно, както и функцията Clone, при която можете да клонирате обекта в кадъра. Видеозаписът е максимум 4K при 30 кадъра в секунда, като от клиповете, които направих, ми се струва, че и стабилизацията е доста прилична. Колкото до селфи камерата, тя е изрязана в дисплея кръг и използва 20 мегапикселов сензор с технология за обединяване на 4 пиксела в един. Има изкуствен интелект за оптимизиране на снимките, автоматичен HDR и нощен режим. Батерията е една от силните страни на Poco X3 Pro. Капацитетът ти е доста солидните 5160 мАч и със сигурност има възможност да изкарате и до 2 дни с едно зареждане. Ако все пак използвате телефона по-интензивно за игри и гледане на видео, по-реалистично е да го презареждате всяка сутрин, както ми се случи и на мен. Запазена марка за Xiaomi, съответно и за Poco е бързото зареждане дори и при по-достъпните им смартфони. Компанията включва в комплекта на Poco X3 Pro 33 ватово зарядно, каквото и максимално поддържаното зареждане. С него можете да запълните голямата батерия от 0 до 100% за точно 1 час. Приключвам видеото с темата за дизайна, която разбира се е важна, независимо в коя ценова категория е позиционирано устройството. Poco X3 Pro предлага доста стандартен дизайн, който е разнообразен основно от два елемента. Плочката с основната камера и шарката на задния панел, която от двата края е с матово покритие и не задържа отпечатъци, но посредата е гланцова и всички пръсти оставят следи. Като цяло приятен дизайн, за който бих казал, че ми се струва по-скоро младежки. Имайте предвид, че Poco X3 Pro е доста солиден телефон. Тежък е и е дебел с профил от цели 9,4 мм, което е над средното при съвременните смартфони. За мен това в много ситуации е по-скоро некомфортно, но пък при гейминг може би е дори плюс, защото позволява по-стабилен захват. По корпуса на Poco X3 Pro ще отбележа още наличието на инфрачервен порт и 3,5 мм жак за слушалки, както и стерео високоговорителите. Единият е в слушалката, а другият отдолу до USB-C порта. Звукът е прилично силен, а качеството може да не е най-доброто за слушане на музика, защото определено му липсва дълбочина, но за озвучаване при игра или за гледане на YouTube видео със сигурност е приемливо. Странично на корпуса е разположен скенерът за пръстви отпечатъци, интегриран в бутона за включване. Позицията му е супер удобна, а реакциите бих казал, че са едни от най-бързите изобщо от всички устройства, които аз съм използвал. Достатъчно е просто да докоснете за миг пръст върху скенера и сякаш за час от секундата екранът вече свети и апаратът е отключен. Има и технология за отключване чрез сканиране на лицето, но на фона на отличния скенер за пръсти и отпечатъци дори не съм се замислил имам ли нужда от нея. И така това беше моето видео за Poco X3 Pro. Един добре обезпечен функционално смартфон, който може да бъде прият дори като адекватен избор за геймерите, търсещи по-достъпно решение от скъпите флагмани. При този модел бих казал, че не ми харесва, че дисплеят използва LCD панел, липсата на 5G модем, а също и доста дебелият и трома в корпус, но на фона на отличната батерия, солидната конфигурация и 120 Hz упресняване на екрана, тези компромиси може би ще си заслужават за много голяма част от потребителите. Особено на фона на цената от около 450 лева, която прави Poco X3 Pro едно от доста атрактивните предложения в категорията му. Както винаги, ако това видео ви е харесало, било ви е полезно и интересно, ще се радвам да ударите палец нагоре и да се абонирате за канала, ако все още не сте, а много скоро очаквайте и следващото ревю от Никсан Бал.